И здравейте хора, това е втори епизод Survival. Денсачето, обаче Денсач сега го няма. Има брат му от тях не може да снима. Първо ще ви покажа прогреса, направи си градинки малко. За уит, моркви и там с картофи. Къщата си промених отвътре. Сложих нали такъв пот, като е яко. Жих повече често и направих прозорците с стълб. И затворих те, защото мирише. Ходихме, копаме с него, доста копахме. Имаме доста материал. Сега мисля с този епизод да си малко да украса къщата, да направя енчантинг и кирка и после се енчант някакви глупости. И да почна. Ако знах къде са причките. Рахмен. Прати да мен лава. Ай, мина той направи. И трябва да мен лава. Добре, тук срещаме лава. Колко крупци ми трябва за един енчантик? 3 или нещо такова. За сега няма да спрем портал до Недера. По-нататък. Не съм ходил толкова рано в Недера. И добре, аз се върна като го изкопая. Малко изкопая. И сега правим енчантинга. Който ми се прави така. И енчантинг. Това е бац якото. Стигнал съм горе. И мисля, че трябва да съберем малко букшелове, защото няма да е на 30 левел. Няма лапис. Добре. Лапис. Добре. На 3. Не на 30 левел. Добре, тракнем. Да, избрах да кажа, че направих ферма за крави. Малко така. И сега ще ги избия малко. Няма ми постигнете една кожа. Ще дам пак само 2. Две малко. Добре, ще ги избия. Даже повече малко, защото са доста. Добре, ставаме 4 малки. Достатъчно. Мисля, че Динсачето е качил как копае диамантите. Съм сигурен. Много възможно. Още съм 41 лева, доста ще чакам. И съм това скаче. Имам толкова имам. Добре, да, вълна. Кожа имам толкова. Филм нямам книга. Да малко търво. Търво. Ще видим тук ще върхи фермата. Защото ако малко спрасвам. Няма. Ще трябва още 3 букшелва или нещо такова. Добре, не беше така. Така. Добре, 6 книги. Още 2 букшелва. Още 2. Отихме. И до края. Ма вече съм учен, бе. Слагаме тук. И тук. Има ли 3 сега? Но още няма. Добре, трябва още 2. Аз ще се върна като събера материали за още 2 букшелва. И здравейте! Най-накрая се върнахме. Обиколих сигурно целия мап да не маря аз. Ходих нататък, ходих в Extreme Hills навсякъде и накрая стигнах до един плейс, имаше 50 милиарда коней и магарите ги избих всички сигурно. Най-накрая намерих шибането такова. Сега ако ми кажеш, че няма шубърки има.
И сега правим последните бушилове. Последния един. Да, толкова имам. И правим последния бушил. И да, доста неща събрах, сега ще ги сладка. Рандъм глупости. Рандъм глупости, са печките. О, няма кол. Идем тук, няма проблем. Така, тук, това те зайци. Тук храната. Победите рандъм глупости. А тук вълните и тези неща. Тук някъде дърта. Да, това нещо. Една втора убих и да дадем коментар някъде си. 600 км. Тук май видях крипър. Опа, бягай. Да. Майко, ако гръмнеш, ще ти щупано се. Жив съм. Искаш ще жива, да, малко, да, загубих се доста. Брата шумаха, защото ми харесва. Как ще падна долу, бе? Идеме, сега. Първо, тук ще види крафтинг. Един бушелф. Ще правим още един. И ще дам тук. Пастак. И сега съм чапса на 30 лева. Какво? Това ще го искам. Да се чапна, не се чапна. Да, помежду другото, събрах само за печати за опции, доста опции не събрах. Всяко иначе не е хубав енчант. Сериозно. Добре, нечко ще вземем. Една капас! Най-добрата кирка на света. Просто... Да, имам 50 кирки, така няма да е пълно са. И да, вече има енчантинг. Сега да нещо мога да направим с къщата. Така, оставаме това тук. О, кравите, дали са такова? Разтиваш, лапто. Това лапто тук. Да, събрах 20 няколко обсидиан. Това ще ме при кавата. И доста копахме. Много. Скъсах се от копане. Сега съм малко срещи. Контра, храна ми трябва. Ще взема някакви материали. Друг тъмен дък. Повече. Добре, това добре. Ще взема малко стълби. Няма повече ми трябва. Това толкова ще имат. Сега мисля нещо ще поигра с покрива. Аз скачим отгоре. И сега той е тук, където е точно над вратата. Където не знам къде е. Къде е вратата? Не тук. Значи вратата е тук, добре. И това ред, ще да го направя с такива. Така, това скачим отгоре. Нещо по-рядом. Изглежда по-светло. Опа. Естествено нямаш тук ще си построя после някаква къща. Като вилиджерска къща. Те не могат да стоят вилиджерите. Добре. Сериозно. Нещо мога да направим. Мисля, в край ще да го направя така. Да, първо ще го направя там така. Добре, вършим, ще да го направя в кращата.
И готов съм с къщата, това беше. Така, сега ще ви покажа. Значи тук сложих така просто да е цветно. Не е хубаво, да е цветно. Тук сложих малко стълби на брат с някакви цветя тъпи. И фесо и това от всяка страна така. Че не също с тях. Защото е криза и няма пари с тях. И тънкото изляза с тим. И този епизод го снимам в понеделник. Втора част на първи епизод мисля да качи във вторник и този епизод да го качи втори епизод да го качи в четвъртък. Така че в четвъртък кача този епизод. Да, естествено. А тук има една овца, трябва да намеря още една. И ще ги такова, да се таковат. И мисля да не чапа още нещо. Ще видя какво ще ми спадне още една кирка или още един меч, защото това се пада много тъп. И лаги. Не, нямам диаманти. Меч казах. И те вече не проводят. Твори се. Почна да лагва нещо, да си, но нещо прави. Мечте. И какво се пада? Острота 4. Ого, взимаме го. Само да вземем лапис. По-добре от острота. 3. Само тук меч. Как ще се падне от блъскване, бе? Имаме подарък Дени. Меч от блъскване. Твори се. Лезе. Да се разтовари малко. Лак. Има вилджер. Търгувах малко с него. Включих му шансите. Шансите, да. Има тъпа кирка, но пак бива за нещо. За 15 барала само. Той търгува тук с кола заради някакви тъпи брони. И добре, това ще е за епизода. Малко тъп да е, но какво се прави? Другите по-хубави. За сега толкова. И довиждане.